Аз ще ви задавам въпроси, а вие ще ми отговаряте колкото е възможно по-откровено. А ако излъжа? Всеки винаги казва истината, дори когато се опитва да лъже. Не ми се вярва. Важното е достатъчно дълго да говори. Ако този, който го слуша, е достатъчно прозорлив, истината няма да му убегне. С други думи, ще ме въртите на шиш, докато не си кажа всичко. Може и така да се формулира. Но вие сте лекар. Аз не съм лекар. Аз съм психоаналитик. И вие сте тук, за да ви помогна. Аз как попаднах тук? Доведоха ви ваши приятели. Нищо не си спомням. Сякаш ми се губи цяла седмица. По-точно две. До сега не ми се беше случвало. Всъщност, само веднъж, когато по грешка изпих цяло шише сироп за кашлица. Това сега не е от значение. Важното е да се съсредоточим и да открием причините, които ви доведоха при мен. Какво ще ги откриваме, аз ги знам. Но аз не. Причината е абонаментът. Какъв абонамент? Абонаментът за списание Щастлив дом. А вие сте се абонирали за това списание? Не аз. Госпожица Пития, т.е. вещицата Пития. Вещица? Това е нейната професия, така ли? За да ви стане ясно всичко, ще започна подред. Още от малък живее в Магическата гора, в къщата на вещицата Пития. Така. Защо? Това сега не е от значение. По-важно е, че един ден седях в стаята и по лицето ми се стичаха сълзи. Яворе? Госпожице Пития? Аз искам да ти съобщи една много радостна вест. Предполагам, няма начин да ви попреча. Не. Слушам ви. Абонирах се за списание Щастлив дом. Честито. Благодаря. Ти си първият, който ме поздравява. Ами то си е за поздравления. Едва ми издействах последния абонамент. С връзки. Направо ме е срам. Ама нищо, сега си имаме списание. Знаеш ли, че... Ама ти плачеш. Имам лошо предчувствие. Не се безпокой, не се безпокой. Списанието Щастлив дом ще направи живота в тази къща лесен, евтин и щастлив. Точно това ме притеснява. Ох, залетя ми на очите. Ама ти белиш лук. Ами, да. За до вечера ще има яхния с лук. Не си сериозен. Слушай сега. Искам да си отваряш очите на четири. Стига си циврил. Ще наблюдаваш пощенската кутия. Да не би някой да ми отмъкне списанието, преди да съм го прочела. Ясно ли е? Добре, госпожице. Така започнаха неприятностите. Че какво може да причини един абонамент? Познавам много жени, които получават списанието Щастлив дом. Повечето ми пациентки... И как е? В техните домове цари ли щастие? Не сме тук, за да обсъждаме проблемите на моите пациенти. Така да бъде. Нека се върнем на неприятностите. След един месец, аз так му бях забравил за списанието. Пристигна първият брой. Госпожице? Да? Има пратка за вас. Дай да видя. Пристигнало е списанието. Остави ме да си го прочета на спокойствие. Айде, чупка! От този ден нататък Пития се промени. Как? Стана енергична като невестулка. Интересно сравнение. Няма нищо интересно. Виждали ли сте? Човек, обладан от лукав демон, изпълнен с възторг от себе си. Защо? Какво се случи? По-добре питайте какво не се случи. Яворе, този пот е в ужасно състояние. Аз не мисля така. Мия го всеки ден. Не ми противоречи. Подготвила съм специална смес за миене на подове. И от кога станахте специалистка по почистващи препарати? Прочетох рецептата в списанието Щастлив дом. Препаратът е толкова ефикасен, че само с едно измиване подът ще стане като нов. Този пот
Да, точно така. Хайде, хващай се на работа. За да се изчисти този пот, трябва да се изкъртят плочките, да се заровят далече тука, на 3 метра земята. Нещо ми става на гърлото. Дращи ме. Какви са тия зелени изпарени? Яворе! Яворе! Събуди се! Ехо! Какво ти е? Не знам. Сигурно от изпаренията. Какви изпарения? От разтвора за чистене на подове. Тук няма нищо. Вероятно сместа е била много летлива и се е изпарила бързо. Или съм лежал много дълго време на пода. Какъв беше този разтвор? Ами, ти прочете рецептата в списание Щастлив дом. Да не е объркала нещо. Имам чувството, че никога няма да ми се оправи гласа. Изпи едно сурово яйце и ще се оправиш веднага. Къде да намеря яйце? Ей, там има цяла кошница. Ами, аз ще тръгвам. Довиждане. Май го сами се оправи. Да, наистина се оправи. Ша ла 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 ла. Яворе! Какво ти е? Нищо. Как така нищо? Ми вече съм добре. Я се погледни. Бошке! Хванал съм едра шарка. Бошке ли каза? Това пък откъде ти хрумна? Ами не знам. Как така не знам? Какво си пил? Нищо не съм пил. Припаднах от сместа за чистене на пода, след това, когато се събудих, гърлото ме болеше. И, нали разбирате? Не, не разбирам. Ами, пан Коперник ми каза да изпия едно от тези. От тези? Натравил си се. Отровил съм се? Не, натравил си се. Това са яйца от гигантски полярен пътпадък. В списанието Щастлив дом пише, че са много полезни. Ами, тогава защо съм се натровил? Ами защото преди да се използват, трябва да престоят 3 дни на топло и след това да се варят 12 часа на тих огън със сол, зехтин и вода. Боже... И след това стават за ядене, така ли? Не, те не са за ядене. Това е козметичен продукт за маска за лице. И това ли го пише в списанието? Да. И какво ще стане тогава сега с мен? А, с теб нищо, не се притеснявай, ще те излекувам. За твой късмет в списанието Щастлив дом има рубрика Домашен лекар. В него все ще има нещо. Донеси ми една бяла риза от гардероба си, докато аз прегледам рецептите. Хайде. Ама аз имам само една. Донеси я. И не бързай, не бързай. И какво се случи след това? Пития направи някаква тинктура и ме накара да потопя краката си в нея. От време на време трябваше да доливам някаква течност. Това помогна ли? Не. Но се случиха други неща. Здравей, Яворе!
Здравейте. Какво правиш? Лекувам се от отравяне, което получих след като послушах вашите съвети. Е, хайде сега. Откъде да знам, че яйцата са от гигантски полярен пътпадък? Лекуваш се, значи... Не знам какво значи. Процедурата е описана в списание Щастлив дом. А колко време трябва да киснеш? Поне час. Ако искаш, аз може да ти правя компания и да те развличам. Все ми едно. Чакай! Върни! Задръж! Така приличаш на водолей. Какво е това? Едно съзвездие, което са изобразявали на древните карти като човек, който излива вода от съд. Не може да бъде. Може, може. Искаш ли да ти разкажа разни неща за това съзвездие? Така или иначе нямам работа. Водолей е зодиакално съзвездие, знаеш ли? Чувал съм, струва ми се. Това наистина е така. Водолей е зодиакално съзвездие. Най-добре се вижда през нощите от август до октомври. Заобиколено е от съзвездията Риби, Кит, Скулптор, Южна риба, Козирог, Орел, Делфин, Жребче и Пегас. Съзвездието заема обширна площ от небосвода. И с просто око могат да се наброят около 90 звезди. Те не са много ярки. Само 9 от тях са по-ярки от четвърта звездна величина. На старинните звездни карти съзвездието Водолей се изобразява като коленичел човек, държащ в ръцете си съд, от който се излива струя вода. Това вече го казахте. Така е. Но не съм ти разказал за звездите, които влизат в това съзвездие. Не сте. Бързо ще поправим този пропуск. Звездата, означена с гръцката буква Алфа от съзвездието Водолей, се нарича Садал Мелик. В превод това означава звезда, която носи късмет на царя. Нейната звездна величина е 2,95. Садал Мелик се намира на повече от 758 светлинни години от Земята. Тази звезда е жълт свръхгигант и се движи в една и съща посока и скорост със звездата Бета. Бета от съзвездието Водолей носи името Садал Суд. Названието й може да се преведе като най-голям късметлия от всички късметлии. Тя се намира на около 615 светлинни години. Нейната звездна величина е 2,9. Гама е синя звезда, наречена Садагбия. Тя се намира на 158 светлинни години, а звездната й величина е 3,8. Садагбия е двойна звезда, но много по-красива от нея е двойната звезда Зета. Тя се състои от две бели звезди с почти еднакъв блясък, чиято звездна величина е около 4,3. Тези звезди се въртят около общ център с период на пълно завъртане от 856 години. Звездата, означена с гръцката буква Делта, се нарича Скат. Това е синьо-бяла звезда, чиято звездна величина е 3,2. Тя се намира на близо 160 светлинни години от Земята. Докато си приказваме, времето тече неусетно. То само вие говорите. Е, нали обещах да те развличам? Да, така е. Забравих да долея. Това необходимо ли е? Питие каза, че трябва. Щом трябва... Сега ще ти опиша
космическите обекти. Аз и без това съм закотвен в този леген. Съзвездието Водолей включва и няколко особено интересни космически обекти. М2 е ярко и красиво кълбовидно звездно струпване, което се намира на 37 000 светлинни години от Земята. То включва около 100 000 звезди и неговата възраст е около 13 милиарда години. Неговата звездна величина е 6,5 и то добре се вижда с бинокъл. М72 е кълбовидно звездно струпване, много подобно на М2. То се намира на 55 000 светлинни години, а звездната му величина е 10. М73 е красива група от 4 звезди, подредена като буквата Y. Тази група се намира на около 2000 светлинни години. Не е известно дали тези звезди имат физическа връзка помежду си. Мъглявината NGC 7009 се намира на около 2400 светлинни години от Земята. Тази планетарна мъглявина е наречена Сатурн, поради външната прилика с планетата от Слънчевата система. Слоевете газ говорят за сложните процеси при образуването на тази мъглявина. Звездата, която е причинила образуването на мъглявината, е разположена в тъмна кухина, обкръжена от рамка от плътен син и червен газ. Кухината и нейната рамка са обхванати от по-равномерно разпределен зеленикав газ, който има форма на бъчва. Според изследванията на учените, този зеленикав газ ограничава потоците звезден вятър, които идват от звездата и образуват гигантски струи. Тези струи образуват нещо подобно на дръжки, които светят в червено от двете страни на мъглявината. Тази мъглявина е доста интересна. В съзвездието Водолей има една още по-интересна мъглявина. Искаш ли да чуеш за нея? И без това времето пълзи като охлюв. Яворе, охлюв! Точно така се нарича тази мъглявина. Сериозно? Да. Мъглявината Хеликс, чието име може да се преведе като охлюв, е най-близката планетарна мъглявина до Земята. Тя е резултат от крайния стадий на развитието на звезда, подобна на нашето Слънце. Червеният цвят на мъглявината е резултата от светенето на атомите на водорода и азота, предизвикано от ултравиолетовото излъчване на централната звезда. Тази звезда се е превърнала в бяло джудже. Диаметърът на мъглявината е повече от 2 светлинни години. Изследвайки вътрешния край на мъглявината Хеликс с космическия телескоп Хъбъл, на астрономите се удало да получат забележителни изображения, показващи много детайли. Те открили хиляди необикновени тела, които нарекли кометни тела или кометни възли. Те приличат на комети, но в действителност нямат нищо общо с тях. Те са неимоверно по-големи. Техните глави имат диаметър от няколко милиарда километра. Ще отбележим, че това е около 2 пъти повече от Слънчевата система. Опашките на тези кометни тела са по-дълги от 160 милиарда километра. Според астрономите, тези тела се образуват, когато бързо движещи се горещи газове достигнат до хладни и бавни слоеве от газ, изхвърлени от звездата на по-ранен стадий. В резултат на взаимодействието им,
се образуват подобни капкообразни форми. Тези газови образования могат да се свият и да колапсират, образувайки космически тела от типа на планетата Плутон. Ако това действително е така, в нашата галактика трябва да има огромно количество подобни ледени планети, образувани в края на жизнения цикъл на звездите. Всичко това е много интересно. Този ваш пан Коперник очевидно знае много за астрономията. Знае и още как. Има и едно странно съвпадение. Името му е същото като на един полски учен от късното средновековие. Не е съвпадение. Това е самият той. По-точно неговият дух. Това е малко вероятно. И аз така си мислих в началото. Да приемем, че е така. Има още нещо. Какво? Не ми стана много ясно какво представляват планетарните мъглявини, но предполагам, вие не знаете. Знам. Докато си киснах краката, пан Коперник ми обясни. Когато звезда с малка маса изчерпи запасите си от ядрено гориво и се превърне в бяло джудже, нейната обвивка се разлита в космическото пространство. Така възниква планетарна мъглявина. Тези мъглявини са получили названието си заради формата си. При наблюдение приличат на планетен диск. Наблюдавани с мощен телескоп, планетарните мъглявини имат причудливи форми. Затова често получават имена като Сова, Сатурн, Пеперуда и прочие. Благодаря ви. Но нека се върнем на вашия проблем. Как завърши лечението ви? Лечение? Аз не би го нарекал така. Седях си аз и си киснех краката. А пан Коперник непрекъснато бърбореше. Знаеш ли, че според някои изследователи фигурата на млад мъж, държащ съд, от който се излива вода, както се изобразявали водолей на старинните карти? Точно така. Та според тях това е Ганимед, виночерпецът на Зевс. Няма начин да няма някоя легенда за този... Ганимед. Ганимед. Точно така. Ганимед. Познайте какво открих в плика на списанието. Притурка. Казва се Ганимед. Посветена е на коктейлите и напитките. Вижте какво пише за името. Ганимед бил най-красивия момък в Древна Гърция. Зевс го забелязал и изпратил своя орел да го отвлече. След това го дарил с безсмъртие и го направил виночерпец в своя палат на върха на планината Олимп. От тогава Ганимед поднася напитки на боговете по време на безчислените пиршества. Схващате ли? Ганимед е бил специалист по напитките. Нищо не разбирате. Отивам в стаята да си я дочета. Но преди това... Та-да-да-дам! Какво сте направили с единствената ми официална риза? Спокойно ще я почистя. В списанието Щастлив дом открих рецепта за почистващ гел. Сега ще го изпробвам. Сега трябва да се остави известно време да подейства гела. Като изчезнат петната, извикайте ме. А между другото, петната на лицето ти също са избледнели. Имам чувството, че тази жена започва да става все по-опасна. И аз? Това с коктейлите. За нищо на света не бих опитал от тях. Мисля, че веднага трябва да излезеш от този леген. Какво? Успокойте се! Да се успокоя ли?
От тогава ме е страх да погледна краката си. Постоянно се спъвам и падам. Уверявам ви, стъпалата ви са напълно нормални. Лесно ви е на вас. Ау, една мишка лази по крака. Къде? А! Къде? Това беше шега. Но както виждате, всичко е наред. Нали? Да. Е, вече можете да си ходите у дома. Госпожи Ципития? Да? Явре? Явре? Какво ти стана? Яворе, това е маска за лице. Чуваш ли? Маска за лице от яйца на гигантски полярен пътпадък. По рецептата от списание Щастлив дом. А, сега де? А, чакай, не падай. Ох, горкото момче, сигурно е изнервено. Ще ти направя един плодов коктейл. От притурката, коктейлите на Ганимед.